Да си шампион на България едва на 7 години не е лесна работа. Още по-трудно е да задържиш успехите си занапред. Добре го знае и днешната ни героиня. Казвам се Грета Банишка, родена съм на 24 ноември 2000 година. Тренирам от 4 години гимнастика. Малката Грета стъпва в залата едва на 5 години. Преди това за кратко тренира балет. За разлика от повечето си връстнички, тя предпочита спортната пред художествената гимнастика. Ето защо. Ми хареса, че има уреди, отколкото топките в художествената гимнастика. Още във втората си година в залата Грета печели първия си златен медал. След това тя рядко среща конкуренция в своята възрастова група. Шампионските титли обаче имат своята цена. Грети тренира всеки ден по близо 4 часа. Следва училище и кръгът се затваря. Дори сега, през лятната ваканция, тя има само 2 седмици почивка от всякакви ангажименти. С най-голям принос за успехите на момичето е треньорът на ЦСКА Нели Танкушева. От нея научаваме и основната разлика между Грета и нейните връстнички. Много иска да се състезава, иска да изпревари другите, да се конкурира. А това, ако го успеем, защото понякога не се влага толкова на тренировка. Ако успее и в тренировката да се вложи толкова, тя мисля, че ще кръкне много напред. Усилените тренировки и безспорният талант на Грета я правят най-голямата ни надежда в спортната гимнастика за Олимпийските игри в Рио де Жанейро през 2016 година. А момичето от столичния квартал Овча купел вече знае каква иска да стане. Олимпийска шампионка. Грета Банишка все още чака първото си голямо международно състезание. Пожелаваме и успех с надеждата след няколко години името й да предизвика сълзи на радост от българина, включил телевизора, за да види малкото момиче от София на Олимпийската стълбица.